Това е Радио FM Plus, винаги и най-добрата музика. Продължаваме да бъдем заедно в часът на България Мол. И днес имаме специални гости, или по-точно казвам добре дошла на Пепа Пенева от фондация Open Space, която всъщност ще ни разкаже за това, за което аз само съм ви загатвала няколко пъти вече, че се случва на сцената в България Мол. Млади таланти от Уганда и Танзания. Ами това са танцьори и музиканти от Уганда и Танзания, които са в България вече пети месец направиха по програмата Еразъм на Европейския съюз. Те са доброволци в нашата организация. Като цяло това е една програма, която им помага да развиват компетенции, да организират събития, да са сред публика, да могат да организират тази публика и изобщо да представят различни събития, свързани с талантите им, себе си да представят и други хора. Един опит, който като развият тук, да могат да приложат, прибирайки се в тяхната държава. И понеже тази година имаме наистина много талантливи танцьори и музиканти, и така мислейки какво, къде да се изявяват, какво да правят, така ни хрумна една идея да поздравим хората, които работят в България Мол, сутрин отваряйки в 10 и първите клиенти, които идват в Мола, да ги поздравим с един кратък флашмоб в рамките на 10-15 минутки. И така всеки делничен ден от 10, в събота и неделя решихме да е малко по-късно към 2:30, тъй като се да пак... поспят хората. Да, динамиката е друга на почивния ден. И така, идеята беше да направят нещо хубаво за хората. Просто е така нетипично. Със сигурност това се случва. Ние също имаме нужда от разнообразието в България. А те са ни дошли на крака, дето се казва. Абсолютно. Ние се опитваме и почти всеки ден ги предаваме на живо в Фейсбук, ги стримваме. Има реакции хората дори на работното си място, защото за някой вечер работния ден е започнал. Да. Нямат възможност да са там на място, но имаме много, така, много приятни реакции. Хората ги аплодират, разпознават ги вече. Един от музикантите даже го поканиха да свири в SoFar София събитието. О, браво! Така че интересно е. Като цяло това е един вид поздрав от тях към хората в България. Те са страхотни танцори. Наистина от много малки танцуват и по този начин ангажират времето им. Колегите ни в Уганда и в Танзания. Ангажират ги, държат ги в страни от улицата, от предизвикателствата и лошите неща. В крайна сметка те са създатели. Ами така е, да. А ние също трябва да творим. Да. Така и те наистина са страхотни таланти. Въпросът е, че са някакси с очакването, поне в началото бяха наистина така. Абе, пристигаме в България Мол, ето има сцената и сме на сцената и танцуваме и се започваме. Как ще се пусна музиката, ако свиря, как ще свиря, нали, микрофона, купея. Изобщо едни такива малки организационни детайли, които да, аз съм свикнала да помисля за тях, обаче особено първата седмица беше много смешно. Те искат да правят един драма-театър перформанс. При тях всъщност театъра не е нашия театър. Излизаш на сцената и говориш едни монолози или диалози, които държи вниманието на публиката. При тях всичко до това се изпява и се изтанцува. Някакси мисленето и менталитета там е такъв, че по-скоро музиката държи вниманието. Музиката и танца. И през нея предаваш посланието си. И бяха аранжирали наистина една страхотна пиеса, как младеж и девойка влизат да пазаруват, как се карат. Всичкото това е през танца, много интересно. Подготвили се едни страхотни декори, дрехи, кашончета, пристигат с един огромен багаж и се почва: дай ми стол, дай ми стойка за закачалки, дай това, дай онова. И казвам: чакай, за 5 минути пристигаш в 10 без 5 минути преди да започне представлението и някакси всичкото това е добре да бъде организирано, да се подаде тази информация предварително. А всъщност е прекрасно, че те докато се учат, защото къде да се научиш, ако не в ситуация? Абсолютно през практика. Дават пък радост за нас. До кога ще бъдат в България на сцената на България? Да, още един месец. На 30 юни приключва проекта и си тръгват. И това е шанса да... Има някаква тъга в очите. Ти свикна ли с тях? Да, и на тях има мъчно. Питат ме как могат да останат в България. Чувстват се сигурни и спокойни тук. Но, за съжаление, те са извън европейска държава и няма възможност да останат. Много е трудно с визите. Но да, свикнахме. Много ни е хубаво заедно. Колко човека са всъщност? Четирима. Четирима човека. Като казваме млади таланти, колко млади са? Ами от Уганда младежи са на 19 и 20, от Танзания са на 23-27.